Здравейте, приятели! Намирам се в Дерма Ак и след моята процедура Пикошур сега дойде ред на моя Skin Booster, който е Restylane и който ще направи кожата ми хидратирана. Той е прекрасен за линиране на финни бръчки и наистина трябва да озари моята кожа. Така че сега следва да ми бъде поставен крем, който след 10 минутки ще накара кожата ми да е изтръпнала и по този начин няма да се усеща абсолютно никакъв дискомфорт, болка или каквото и да било, нито страх. Защото все пак мен също ме е страх, но след първия ми филър видях, че няма нищо страшно и наистина ефектът беше уау и беше веднага след процедурата. Чувстваме лицето. След малко ще представим анестетичния крем. Skin Booster ще хидратира в дълбочина твоята кожа, ще озари тена, ще я направи по-пухкава, по-сияйна, ще изглади фините линии, като ефекта е видим още в самото начало и се разгръща в продължение на 3 до 5 седмици. Обоя да се направят 3 процедури през около месец. Заедно с Пикошур това ще подсили ефекта. Кожата ми е почистена. Ето виждаме без грим и фините линии, които имам. След това ще видите как ще бъда след процедурата. Сега следва да нанесем крема, който ще обезболи зоната, която ще третираме и следователно ще видите крайния резултат. Леко е хладно кремчето. Ще изтегне цялото лице. Готова ли съм? Супер. След 10 минутки кожата ми ще бъде готова за Skin Booster. Е така ми е изтръпнало всичко. Готова съм. Леко да усещаш и ние като малки бъбълки, които за няколко дена ще изчезнат. Може да има леко като отток, някъде да имаме синина. Възможно ли, защото е инжекционна процедура и няма как да се предвиди къде точно има капилярче. Ето ги леките обождания. Снимам без никакъв филър и филтър. Без никакъв филтър. Снимам без никакъв филтър. Виждате леките обождания, които след 2-3 дни няма да се виждат.
Сега ще ми сложат. След процедурата. Снимам без филтър и виждате, че почти няма никакъв демидж на кожата ми. Съвсем лекичко се виждат като точици самите обвождани от Skin Booster, който е вече в моята кожа. И след колко време ще дойде ефекта? Ефекта може да го видиш още веднага, като той се разгръща постепенно между третата и петата седмица. Хубаво е да направиш след около месец още един Skin Booster, за да хидратираме още по-добре, за да подобрим текстурата и еластичността на кожата. И преди лятото, според мен, това е много хубава идея за такъв тип процедури. Абсолютно страхотно. Много ще ти хареса, убедена съм. Така, ето вижте близък план. Тези леки малки бабунки до 2-3 дни вече няма да се виждат. Ще се вижда само моята хубава хидратирана кожа.